все пак вие давате интервюта, вие участвате в медиите, вие можете да си изкажете позициите и вие и вашите колеги. Съгласна съм, че медиите не изживяват най-добрите си дни, категорично съм съгласна, но така или иначе не сте заглушени. Не, напротив, ще ви кажа защо сме заглушени. Два примера ще дам. Разбира се, не сме на 100% заглушени, иначе не може да говорим този разговор за нас. Така е. Вие имате ли приятели с различна сексуалност? Не. Трябва ли? А защо? Не, защото аз лично познавам доста такива хора. И те са с много близки приятели. Защо вие сте така вторачен в Америка и защо смятате, че оттам идват някакви лоши тенденции? Знаете ли, Америка е най-голямата жертва на американската политика. Обяснете ми сега вашето отношение към Русия. Най-интересното е, че тези, които ни свързват с Русия, са хора, които са тотално свързани с Съединените щати. Тоест, крадеца вика, дръжте крадеца. Толкова разпали да говорите по исторически теми, че да ви кажеш си мисля, че може би щеше да е по-добре да си останете с исторически изследвания. Не, че не се справяте като политик, но много сте запали, много компетентен. И даже се чуя дали някой път не сте съжалявали, че се отказвате от историческите занимания. Вие сте автор на много книги, монографии, документални филми. Да, съжалявате ли, че си включите политиката? Всеки ден съжалявам, аз нямах избор. Коя е най-невярната представа, която е създадена за вас? О, че съм много краен. Страда ли личния ви живот от заниманията с политика, ангажираността? Той умря личния живот в общо след. Аз нямам личен живот. Здравейте! Днес съм поканила на гости един от най-коментираните мъже в държавата. Някои много го харесат, други не чак до там. Аз съм сигурна, че разговорът ще бъде изключително интересен, а за мен ще бъде още по-любопитно да бъде по-различен. Моят гост днес е Костадин Костадинов. Здравейте, господин Костадинов! Здравейте! Вероятно сте в добро разположение на духа, защото социологическите агенции ви дават добри позиции на изборите. Второ, трето място, вие се борите за първо, както винаги. Повечето обаче партии казват, че не биха се коалирали с вас след изборите и това не ви поставя в една изолационна позиция. Първо да кажа, че съм добро разположение на духа, не защото сме според социолозите втори, а защото по време на кампания наистина се чувствам най-добре, тъй като сме далеч от фалша, от лицемерието и от пушулостта на Народното събрание, където наистина се налага да правим много тежки компромиси с личната си хигиена, когато сме там, сред хора, които меко казано не заслужават да бъдат народни представители. Когато си сред хората, когато си сред народа по време на кампания, когато разговаряш с всякакви представители на всякакви прослойки, във всички населени места на България, най-добре разбираш каква точно ситуация в страната, опознаваш хората още повече, виждаш народа в какво състояние. Така че това е времето, в което, честно казвам, аз съм най-добре. На мен кампанията не ми тежи, никога не ми е тежава. И това е момент, в който, влизайки в разговори с хората, много често, понеже тези въпроси, които вие ги задавате, журналистите, те ги задават също. И аз винаги им казвам, че като разговарят с мен, имат шанса да се бъдат поставени на мое място. И ги питам, вие, примерно, въпросът, с кого бихте преговаряли? И почва едно такова много сериозно мислене. Повечето от хората стигат до същия извод, до който сме стигнали и ние. И в крайна сметка няма как друго яче да бъде, защото ние сме изразители на една част от хората в нашия народ, които гласуват за нас. Вие казвате, че никой не иска или една част от партиите в парламента не искат да говорят или не искат да правят управление или коалиция с нас. А някой пита ли ни нас дали не искаме с тях? Истината е, че, разбира се, ако ние бяхме искали, до сега щяхме да сме участвали не веднъж. Четири пъти. Включително и в този парламент, защото ще ви припомня, че ние имахме консултации за съставяне на правителство с ГЕРБ, с ППДБ и СИТН, когато бяха дадени на тях мандатите. На всички тях ние казахме едно и също нещо и получавахме едни и същи отговори, следователно и нашата реакция беше най-съща. Няма как да участваме в управление с партии, които имат коренно различни виждания от нас по отношение на бъдещето на България. Добре, ме така излиза, че вие ще бъдете в една вечна опозиция. Не, е вярно. Както виждате, очаквате, момента, че ще се появят партньори, с които бихте могли да се коалирате. Първо, не става въпрос за появяване на партньори. Нашият единствен партньор е българския народ. Първото нещо, което трябва да кажем, е, че последните години българската политическа система буквално се преобърна. Тя е с главата надолу в момента.
Ако видите, примерно, резултатите преди 3 години, само преди 3 години, ще видите от тогава насам, че в парламента влязоха и излязоха няколко формации, които междувременно някои от тях и приключиха своя политически живот. Умряха, за да ми казвам. Има други, които пък претърпяха огромни щети. Има една формация обаче, една единствена формация, която през тези години постоянно расте. И това е Възраждане. Защо растем? Защото не изневеряваме на своите избиратели, не изневеряваме на своите обещания. Казваме това, което мислим, правим това, което казваме, доколкото не е възможно, защото все пак ние не управляваме държава. И резултатите са закономерни. В 47-то народно събрание 13 депутати, 48-то народно събрание 27 депутати, в 49-то народно събрание 37 депутати, в това 50-то народно събрание 38 депутати. Хората оценяват и виждат това, което се прави за тях, но става много трудно. Тук е момента да благодаря на вас, защото, както добре знаете, тъй като сте журналист от кариера, така се казва, знаете много добре, че има, както се казва, цензура по българските медии. Това, за съжаление, не е новина, а публична тайна. Просто медиите зависят от икономически, политически кръгове и реклама. От така, което обаче не ги превръща в медии в класическия смисъл на дума, защото медията трябва да е посредник. Оттам идва и думата медиа, от латинска дума медиум посредник, между тези, които създават новините и тези, които гледат новините. Посредата трябва да има просто един ретранслатор, един посредник. Предавател. Обаче, когато предавателя се превърне в едностранна, еднопосочна радиоточка, това изкривява картината. Много голяма част от хората в нашата страна не са запознати с това, което реално се случва в българския парламент, не са запознати с това, което ние правим. Подвластни са на една постоянна пропаганда срещу нас. Тук ще отворя една скоба да ви кажа, че ние правим постоянен мониторинг или наблюдение, както е по-правилно се казва на медиите. Няма ден по време на кампанията, в който да нямаме поне няколко десетки отрицателни новини за нас. Поне няколко десетки. Стигали сме и до 100-120. На ден. На ден. Все пак, вие давате интервюта, вие участвате в медиите, вие можете да си изкажете позициите и вие и вашите колеги. Съгласна съм, че медиите не изживяват най-добрите си дни. Категорично съм съгласна, но така или иначе не сте заглушени. Не, напротив, ще ви кажа защо сме заглушени. Два примера ще дам. Разбира се, не сме на 100% заглушени, иначе не може да водим този разговор за нас. Така е, така е. Защото и вие сте сами по себе си някакъв тип медия. И това е хубавото, между другото, на интернет, че позволява в момента да се разруши този монопол, който преди беше на вестниците, след това не първо беше на радията, после на вестниците, накрая телевизиите и сега вече всичко лека по лека емигрира към интернет. Дори сайтовете вече не са толкова голям монополист. Първата новина, когато ние предложихме и по наше предложение беше приета поправката в закона за предучилищното и училищното образование, с която се забрани хомосексуалната пропаганда в училище. Тук веднага се вмъкам. Наистина ли смятате, че има такава пропаганда? Е, има. То, ако нямаше, нямаше да има ответна реакция. Ама има това сложни отделни. Аз помня, но не мисля, че това е в учебната програма. Все пак трябва да има някаква толерантност. То все още не. Не, чакайте сега. Значи, нека да не бъркаме нещата. Никой не е казал да сме нетолерантни. Тук не бива да ги смесваме нещата. Просто трябва да отбележим, че в училище има неща, които не се коментират. Защото една ваша колежка, така доста ентусиазирала, нали, повтаряйки опорките на Америка за България, ме питаше така с леко задъхан тон. Добре, де, ама ако децата питат нещо за хомосексуализма в училище, какво ще им каже учителката? Викам, а като питат, примерно, децата за, да кажем, един здрав хетеросексуален секс, какво ще им каже учителката? Ами ако пита за кого ще се даде въпроса, не, няма един и другия. И едното и другото нямат място в училище. Какво точно свързва хомосексуализма, порнографията, примерно, да кажем, или Кама Сутра с училището? Нищо. Е, ясно, ама Кама Сутра едва ли се дискутира в училище? Ама точно поради тази причина не виждам каква е разликата между едното и другото. И едното и другото е форма на, както се казва, сексуални отношения, които нямат място в училище. Разбирате ли? Аз напълно. Аз мисля, че проблема е по-сложен. Тук става дума за ценности, за ценностна система, за промяна на света. Все пак трябва да има място и за тези теми. Ма не е в училище. Тези теми са в семейството. Ето тук при вас. Поканете някой, говорете. Ето както в момента с мен коментирате и може да чуете моето мнение по въпроса. Но не е в училище. Не случайно последните години неправителствените организации, които контролират образователния процес, обръщат огромно внимание върху училището. Ще ви кажа защо. Защото те просто почват по-утрано да подготвят и да обработват подрастващите. Децата са много благодатна почва. Естествено. Най-лесното, с което можеш да ги плениш, е да им кажеш, че нещо е модерно.
Знаете ли защо всъщност беше огромният рев на неправителствените организации и включително отрицателната реакция от Европейската комисия? Не защо сме забранили хомосексуалната пропаганда, а защото вътре в закона ние въведохме дефиниция легална вече. Легална, европейска, доколкото България е членка на Европейския съюз, легална юридическа дефиниция за това, що е то нетрадиционна сексуална ориентация. И каква е вашата дефиниция? Всяка, която е различна от хетеросексуалната, логично е. Да. Хетеросексуалната е логичната, традиционната, нормалната. Обаче, тъй като през последните десетилетия се налага лека по лека становището, че всяка една сексуална ориентация е нормална, т.е. има нормална хомосексуална, нормална бисексуална, нормална хетеросексуална и всъщност те са просто разклонения от едно цяло, което не е така. И това всъщност беше големият проблем. И заради това, тъй като това вече се превръща в европейска юридическа практика, между другото, какво се случи буквално седмици след това? В Италия управляваща партия Лига на Матео Салвини внесе същия законопроект, нашия, в тяхното народно събрание, в техния парламент, с мотива. В България вече е прият. В Словакия, една партия, която е наш съюзник в Европейския парламент, Движение Република, те също внесоха по този начин, като казаха, в България вече е прият, в Италия се приема в момента. Тоест, ние създадохме вълна. Ето това е нещо, което предизвикваше реакцията и продължава да предизвиква реакция на определени среди в Европейската комисия, защото там няма хора, които са глупаци, те знаят, че веднъж отприщили се, бета няма край. Но да се върнем на това, което говорих за заглушаването. Когато приехме тази новина, знаете ли, че ние две седмици, госпожо Патрашкова, не бяхме поканени в нито една медия да коментираме собствения си законопроект. Две седмици. Това нормално ли според вас? Не е нормално. Това е, че сте отприщили вълна и то вече и в Европа, за което ви поздравявам, но сега, като ви слушам, ми хрумва да ви попитам. Вие имате ли приятели с различна сексуалност? Не. Трябва ли? А защо? Не, защото не, аз лично познавам доста такива хора. И те са моите близки приятели. Смисъл. Те са хора, които ние не дискутираме тези теми. Ние разговаряме по всякакви други въпроси, но те са такива и не крият, че са такива. И аз ли мисля, че е проблем? Но кой казал, че е проблем? Ама, вижте, това... не, странно ми е, че нямате приятели. Ами, защото в крайна сметка те не са чак толкова много, че да имам такива приятели. Не съм попадал, не съм имал в моя приятелски кръг в упражнение. Да. Дори не познавам такива хора. Разбирате ли? Добре. Сега, може би познавам, пък не знам, че да знаете. Това си помни. Това си помни. Но така или иначе, нали, не броим тези в парламента, защото там ги познавам, но не съм приятели. Ето, познавате. Оказва се, че познавате. Добре. Познавам, но не съм и приятели. Нали? Аз много хора ги познавам, като гледам по телевизора, но това не ги предупреждам. Да. Хора от моя приятелство. Аз искам да поговорим малко за Америка. И искам да ви попитам, защо вие сте така вторачен в Америка и защо смятате, че оттам идват някакви лоши тенденции? Знаете ли, Америка е най-голямата жертва на американската политика. И на мен много ми е жал, защото тази държава, която е в крайна сметка най-голямата, най-силната икономика, армия, политическа сила в света, в момента се превръща в, както се казва, жертва на собствения си успех. Защо? Сега ще го кажа като историк. Всяка една цивилизация, в един момент, в който реши до голяма степен проблемите си, реши, примерно да кажем, такива екзистенциални проблеми, като първо външните врагове, тя успее да се отърве от тях. Второ, постигне икономически разцвет и напредък и реши до голяма степен проблемите за насъщния, както се казва. В един момент тази цивилизация вече, когато няма външни врагове, когато няма вътрешни врагове и социални напрежения, тя започва да се разлага. Такава е човешката история. Най-големите цивилизации са ставали жертва на вътрешни противоречия, разпад и трусове. Така е загинала Римската империя. Така са загинали поредица от китайски династии, защото всяка една китайска династия на практика е отделен Китай. Така е загинал арабския халифат, така загинала Византия. Много такива примери могат да бъдат дадени в историята. Дори въобще така загиват и империите на майки и на астеките, които в един момент, когато идват конкистадорите, с няколко стотин души ги събарят. Защо? Не защото са били толкова силни, просто обществата вече са били тотално рухнали отвътре и е било нужна малка външна намеса, за да паднат. В момента това да вече се случва в Съединените щати. Ами, защото всяко едно общество трябва да е основано на един много простичък принцип. На принципа на общността. Една група хора, как възникват държавите? Те се правят от народи, нали? Те са на национални държави. Как възникват обаче народите? Една група хора, някога назад във времето, са, да кажем, пленени от обаянието и харизмата на един човек. Така.
Ако тръгнем назад във времето и почнем да разсъждаваме и да търсим корените на всеки един народ, а рано или късно стигаме до един човек. В 90% от случаите този човек е легендарна фигура. Никой не го знае как се е казал, има легенди за него запазени. Ние, примерно българите в нашата история, имаме някои такива, които сме ги запазили като имена. Включително имаме една генеалогия, която ни изкарва от Зиези, който е внук на Ной. Съответно, да, всеки един народ си има такава... Точно, не, това е народна легенда, записана, българска легенда, записана в средновековието. Никой не казва, че е вярно, естествено. Въпросът опира до друго. Че винаги назад във времето имаш един човек, който със своята харизма, със своето обаяние е създал общност от хора около себе, създава традиции, закони, обичаи и тази общност е тласната напред. Това се нарича пасионален тласък. Оттам насетне вече тя започва да привлича още и още хора около себе си. Ако този пасионален тласък е силен, тази общност става голяма, силна, доминираща, създава държава и става като един вид перпетум мобиле. Но тази общност ще съществува до тогава, докато има убеждението, че тя трябва да съществува. Когато в един момент хората започнат да задават въпроса, всъщност, мене какво ме се събира с другия човек от друга страна на листа, какво още маса с нея? Когато тази общност започне да се разпада отвътре, когато се атомизира, т.е. става на отделните, да кажем, съставни системи. Да, отделни единици, да. Всичко приключва. И формално, външно тя продължава да съществува, но като обвивка, като черупка. Вътре вече съдържанието няма. Добре, аз духа не разбирам защо се разпадали, защо се атомизирало американското общество. Ами защото в момента какви са проблемите, които има американското общество навън? Те нямат външни врагове. Те ликвидираха най-големия си външен враг в 91 година. Опитаха се, имам предвид Съветския съюз, да. Опитаха се да създадат такъв враг в лицето на световния ислямски тероризъм и не го смачиха до голяма степен. Сега се опитват да възкресят Съветския съюз под формата на Русия, но никой в Съединените щати не вижда заплаха, защото Русия не проявява заплаха към тях. В резултат на което се стига до една ситуация, в която все пак хората, които управляват тази държава, не са глупави. Те знаят, че трябва да има нещо, което да скрепява обществото. Да. Ако то не бъде скрепено от външен враг навън, в един момент започва да се вторачва вътрешните си проблеми, които заради това, че обществото стана прекалено хедонистично, прекалено самодостатъчно, в един момент то започва да си измисля проблеми. И тези проблеми, които започва да си измислят за джендър идеологията, за, да кажем, равенството на, във всякакви форми, обратната дискриминация, обратната дискриминация си реч, аз съм бял мъж, бял хетеросексуален мъж, следователно трябва да бъда дискриминиран заради това, за да дам възможност на други, които не са в категорията бял хетеросексуален мъж, да просперират. Това създава вече напрежение, това създава обратната реакция на... Всъщност, вместо да се разграничат и да се оталожат и потушат противоречията, те се разгарят все повече и повече. И виждаме една държава, която е на ръба на гражданската война. Плюс това, има една много интересна теория, която казва, че в едно общество, което е преживяло края на вярванията, края на религията, единственото нещо, което може да го смути, е нова религия. Римската империя, между другото, защо Източната Римска империя оцелява толкова дълго в сравнение с Западната? Защото там е било, как се казва, гнездото на християнството. Там започва от Близкия изток. И там има много по-силно християнско влияние. В един момент християнството заменя изчерпаните вече езически вярвания, които са били най-различни. В Западна Европа това обаче не се получава толкова бързо. Западната Римска империя изчезва, Източната Римска империя оцелява. В момента ние живеем в постхристиянско време, в което формално религиозните институции съществуват, но вярата е няма. Защото религията е едно, вярата е друго. Да. Така. И поради тази причина сега в момента живеем във време, в което когато имаш хора, които не вярват в нищо, не се страхуват от нищо, защото имат всичко, тези хора вече започват, буквално те стават подвластни на всички страсти от кръста надолу, образно казвам. Това е така, но това се отнася не само за американците, това се отнася за съвременното общество, за съвременния човек. Кое е наричано обаче съвременно общество, е така големия въпрос. Примерно, да кажем... Времето, в което живеем, хората, които населяваме тази планета в този момент. Мисля, че Нигер е част от съвременното общество. Нигер. Те имат съвсем друг начин на живот, именно, менталитет и стандарт, и точно, но са част от планетата. Те са част от човечеството. Но да. Човешките цивилизации са няколко. Не може да говорим за една човешка цивилизация, но няколко такива. Да. Нашата, към която ние се числим, защото ние сме част от източния клон на западната цивилизация. Западната или така да кажем европейска цивилизация има два клона. Западен, който е протестантски, т.е. католическо-протестански, романо-германски и източен, който е славяно-византийски православен. Ние сме автори или по-скоро са автори
на източния клон на европейската цивилизация, на източния клон на западната цивилизация, така да го кажа. При нас все още, може би заради това, че комунизмът консервира развитието на обществото 45-89 година, и изведнъж при нас се появиха отново така силни струи на вяра в общество. Дали са насочени конкретно към православната църква или към някакви постхристиянски вярвания, неоязически дори, ако щете, защото изобилства това нещо в обществото и така нататък, това не е чак толкова важно. Макар че аз съм вярващ православен. Да. Но аз уважавам всеки вярващ човек. Mm-hmm. Защото няма по-страшно нещо от безверника. Религията е създадена, за да може да внушава още преди да има държава ред. Как? Тя ти казва, че ако не слушаш, някой ще те накаже. Yeah. И ако този някой не е вожда, защото, примерно да кажем, не винаги е имало стриктни, сериозни организации, племето, примерно да кажем, понякога е живело в доста анархична среда, ако не може да не каже някой на земята, някой отгоре ще накаже. Ще удари гръб, примерно, и земята ще се отвори, ще пожелава, ще се изяде някой живот. Да, и създава всепозволено, създава размиване на граници за добро, лошо и така нататък. Разбирате за какво говоря? Това нещо обаче е част от историята на човечеството, защото не се е случило един път, не се е случило два пъти, не се е случило три пъти. Всяко едно общество, което надмогне всичките си, така да се каже, всичките си щения, всяко едно общество, което преодолее всички граници и завземе и последната граница, в един момент вече оттам насетне става жертва на собствения си упадък, на собствения си успех. Опадъкът буквално е мълниеносен, веднага след най-високата точка следва... В този смисъл ние сме добре, че сме, не сме така много нагоре. Знаете ли, ние сме... Не, вие сте много права. Ние сме много по-добре в сравнение с това, което в момента се вижда в Западна Европа, защото там обществата са силно по-схристиянски. Там имаме вече нулева религиозност сред населението и виждаме, че там обаче започва една подмяна на населението с друго, което е доста повярващо от тях. Специално в Западна Европа. Mm-hmm. Това са мюсюлманите, които влизат там, които агресивно започват да налагат своите виждания, които превземат Европа демографски с децата си. Така е. Така е. И това нещо се случва там. В Съединените щати не е така, защото там пък в момента огромният емигрантски поток идва от Мексико и страните от Латинска Америка. Там обаче какво е интересното? Тези хора идват от доста по-консервативни, доста по-вярващи католически общества. Съединените щати са основани основно бели протестанти. В един момент се оказва така, че в момента демографията на Съединените щати показва изравняване. Белите протестанти са грубо казано 50%, всички останали не са. Тоест половината от населението са, другата половина обаче са латиноамериканци, негри, азиаци, хора от Близкия изток, които са най-малко и така нататък и така нататък. Тези хора, новите обаче, които идват, първо, че са доста по-агресивни като вярвания, защото те идват от среда, която е много по-консервативна. Второ, и много по-интересно, ние забравяме, че Съединените щати не са взели земята си и току така. Да. Една трета от територията на Съединените щати е бивша територия на Мексико, която в момента буквално се мексиканизира. Колкото и невероятно да звучи това, защото едва ли някой би си го е предположил дори преди 50-60 години, но истината е, че от вестрена на Рио Гранде вече все повече се говори само единствено испански. Поради което Съединените щати са държава в риск. Социален, расов, етнически, религиозен, класов риск. Всичко това нещо, при условие, че начало на тази държава, което между другото се получава винаги, когато една система се изчерпа, тя накрая прераства в геронтокрация. Това е последната, така да се каже, агония на системата. Елитите, които я управляват, стигат до извода, че просто младите не стават, защото те знаят всичко и могат всичко, и затова младите да поизчакат. Да. Резултат на което, нали помните едно време каква беше шегата за младежката организация на БКП? Каква беше това? Ами, влизали в младежката организация и влизали в градската организация на БКП след първи инсулт. Така, да, че, имаше такъв период наистина. Комунизмът стана жертва на тази, така да се каже, геронтократска деменция. В момента виждаме също нещо в Съединените щати. Президент, който е на 82 години, който всички се съмняват дали е с всичкия си. Е, има проблеми ментални, меко, това е ясно. Меко казвам. Да. Неговия съперник, който е много енергичен наистина, който така, както се казва, прелива от енергия, но той също кой е на 80, той е на 78
8 или 79. Нищо, че не му лича. Да, на времето това беше запазена марка на Съветския съюз. Те умираха непрекъснато. Когато една империя тръгне да приключва, обикновено приключва по този начин. И така е било и с Римската империя, така е било и с китайските империи, нали, които са свитвали. Да. Но аз искам да ви попитам, тъй като започваме от Америка, вие направихте много любопитен исторически анализ. Интересно ми е, вие харесвате ли американската култура? Не говоря за тази сега, защото мисля, че е по-различна. Имате ли любими писатели, филми, актьори? Много хубаво. Правите ли някаква разлика между културата и елита, който управлява дадена държава? Естествено. Вижте, само крайния глупак може да направи обобщение. Пример за крайни глупаци са русофобите в нашата страна, които казват, Русия е световното зло, всичко там е лошо и край. Няма такова нещо. Но какво точно представлява американската култура? И какво представлява тя, защото това е въпрос, на който самите американци трудно могат да си отговорят. Културата на Източния бряг, на Мидуеста, Средния запад, на Западния бряг, културата на латиносите в Южните щати, афроамериканците, така наречените, т.е. негърското население, или, примерно, да кажем, работническия ръждив пояс, където някога беше съсредоточена индустрията на Съединените щати. Добре, от всички тия видове култури, имате ли вие любими автори? Имам любими автори, обаче да кажем, те трудно могат да бъдат причислени към категорията, да, примерно да кажем, точно американска култура. Айза Казимов, той ми е любим автор. Любимият автор. Той ви е любимият. Да. Можем ли да го наречем него, примерно да кажем, американски писател и част от американската култура? Той пише фантастика. Да, да. И е, може би, да кажем, най-добри, за мен лично, пък и не само за мен, според по-голямата част от критиците, най-добрият фантаст. Можем да кажем, че когато той пише нещо за американската култура. Неговото е част от световната културна история, от световното наследство на човечеството. Виж, ако трябва да говорим вече за конкретни писатели, които имат доста по-свързани с Съединените щати корени, Стайнбек на първо място. Ясно, и то защото този човек, но също така и Джек Лондон, тези хора наистина са описвали американското в Съединените американски щати. Те пишат за класовите проблеми. Те пишат, нали, Челста улица Консерва. Да. Тя е класика. Шедьовър, точно така. Те пишат за откриването на последните граници. Примерно Джек Лондон пише за Клондайк, пише за Златните треска. И като му четеш нещата, ще останеш впечатление, че той там е роден и израсъл. Той е живял две седмици там. Реално погледнато. Да. Отива, вижда, връща се, но това не остава за цял живот. Пише огромен набор от произведения в тази посока. Тоест тези автори, които са излезли от дълбините на американския народ и които са написали това, което са виждали, това, което са обичали. Ето също и с руските автори, големите автори. Именно, които те за това, са излезли от дълбините. Те за това големите писатели, великите писатели, които са част от историята на човечеството, затова се привлича толкова и затова е доста трудно да им сложиш някаква национална марка, защото те се надскочили. Да. Нима нашия Хесоботев не е такъв? Да, да, това вече големите творци, които стават, както се казва, планетарни. Но заговорихме за Америка. Само че вижте, да довършим. Да. Тази култура обаче, културата, примерно да кажем от началото на 20 век, която е ли, културата, която показва американските т.е. американското в Съединените американски щати, в момента вече на практика я няма. Кажете ми съвременни писатели, които пишат в това направление. Цялата американска литература стана жертва на чиклит вълната в момента. Чиклит и новите проблеми, към които вие сте особено фокусиран. Различия, да. Всевъзможни сексуални етнически. Аз не съм фокусиран, знаете ли защо? Не, занимавате се с тази тема. Аз съм длъжен да я наблюдавам, защото Съединените щати, аз не харесвам тяхната политика в момента, но разбира се харесвам политици, които биха могли да променят тази политика като Тръмп. Той няма да го направи с магическа пръчка и не знам дали дори би могъл, но виждам, че поне дава заявки в тази посока. Но аз съм дължен да наблюдавам процесите там, защото искаме или не искаме Съединените щати доминират над света. Криза в Съединените щати ще предизвика криза по цял свят. Това е естествено.
Но, тъй като говорим за Америка, няма как да не спомена все пак и Русия. Там наблюдавате ли подобни процеси? Атомизиране. Там минаха. Защото, нали, всички ви свързват и с проруско отношение, с близки връзки с Митрофанова, което аз не виждам лошо. Тя е Руслани. Обяснете ми сега вашето отношение към Русия. Най-интересното е, че тези, които ни свързват с Русия, са хора, които са тотално свързани с Съединените щати. Тоест, крадеца вика, дръжте крадеца. Какви връзки с Митрофанова, при условие, че аз много пъти съм казвал... Тя каза, че би гласувала за вас, ако има тази възможност. И за мен това е огромен комплимент и бъдете сигурна, че ако Тръмп спечели изборите и следващия посланник на Съединените щати ще иска да гласува за Възраждане. Както направихме така, че в Европейския парламент създавахме своя собствена парламентарна група, нещо, което никой не вярваше, ние направихме европейски пробив, какъвто никой друга партия не е правила. Както вероятно скоро, надявам се, има голяма вероятност да бъде избран председател на Европейската партия, която ние учредихме, който да е българин. Да. И ще застанат зад нас представители на партии, зад които има пък на своя 20 милиона избиратели. Европейски говоря. Mm-hmm. Тоест, ние показваме на дело, че няма големи и малки държави, има големи и малки държавници. Та в този ред на мисли... Да, връзката ли с Русия? И дали Русия наистина не е... Примерно... България има огромна връзка с Русия. И тя аз имам такава връзка, вие имате такава връзка, всеки един от нас, защото България съществува като държава благодарение на това, че преди 146 години Руската империя освободи България от турско робство. Това е нещо, което сега в момента не се казва, защото се превръща вече в нещо, което не трябва да се казва, да. Това, което не говорим, нали, като онзи, чието ми не споменаваме. Ние имаме такава връзка, но тя е много по дълбока и силна назад във времето, защото Русия е дъщерна форма на българската държавност. Киевска Рус възниква като естествено една от многото варварски организации държавни в Източна Европа, но тя получава своята религия от България. 988 година. Никой не се задава въпроса защо в Русия се пише на кирилица, след като се твърди, че тя е приела християнството от Византия. Така твърдят, или поне по-голямата част от историците днес твърдят, Византия покръства. Добре, ако е покръстила Византия, Русия. Защо тогава руснаците не пишат на гръцката азбука, а пишат на кирилица? Mm-hmm. Истината е, че България и българските мисионери са тези, които подготвят почвата. И всъщност целият този огромен мисионерски кръстителски процес е извършен от нас българите. Затова и кирилицата се разпространява и затова и до ден днешен, всъщност благодарение на Русия, нашето най-голямо цивилизационно постижение, азбуката, която сме създали, на нея пишат над 300 милиона души. Това е така, тук никой не оспорва този факт. Същото нещо важи за държавността, защото когато ние изнасяме, така се каже, религията си, с нея идва и българската мека сила, която води до това, че там се пренасят обичаи, които са свързани от, които идват от българската администрация, от държавната администрация. Примерно, думата боляр. Боляри. Това са благородниците в Русия. И това са българските боляри. А откъде идва думата боляр? От прабългарското боил. Това дори не е славянско. Дори не е славянско име. Нали знаете как наричат руските юнаци в така наречените техни билини? Това са руския народен епос. Наричат ги богатири. Да. Думата богатири идва от прабългарска дума богатур. Ама това са исторически връзки. Това е така, но аз ви питам, вие разбирате защо ви питам. Питам ви на фона на войната, която много разделя и световното мнение, и обществото в България. Войната в Украйна. Така или иначе, няма нормален човек, който да подкрепя война и агресия. И няма така. Да, и аз това ви задавам този въпрос. Отправите ли вие упрек, къде е греха на Путин, къде е на Зеленски, какво се случва? Не винаги тази история има ли изобщо? 1999 година излезе един прекрасен труд на Збигнев Бжежински, който се казва Голямата шахматна дъска. Всъщност 98 го пише, 99 излезе на български. Аз тогава бях студент, прочетох книгата, вътре най-откровенно и директно се заявява следното нещо. Един ден Русия, след като сега в момента се разпадна Съветския съюз, тя сега е слаба. Вие ме питахте дали Русия няма същите проблеми. Тя мина през тези проблеми. Само че за разлика от Съединените щати, които стигнаха до тях органично, след разпада на Съветската империя, руската държава беше подложена, както и много други от наследниците на Съветския съюз, бяха подложени на такива процеси, привнесени отвън изкуствено, за да ги доразпаднат окончателно. Mm-hmm. След 2000-та година, или по-скоро 99-та, беше последната година, в която руската държава стигна дъното на своята история, най-новия период. След 2000-та година започна националното възраждане на Русия под ръководство на Путин. Затова и Путин е толкова харесван и обичан в неговата държава, защото той ги върна обратно на белия свят. Буквално за съдъмата ги поставя на карта. Обаче,
Ако руснаците успяха да преодолеят това нещо и в момента реално се превръщат в така не точно заплаха за западната цивилизация, а контрапункт. Защо, примерно, да кажем, Русия е възприемана като толкова сериозна заплаха сега? На времето американците не се притесняваха от Съветския съюз, защото знаеха, че те се притесняваха от него военно, защото Съветския съюз имаше по-голяма от тяхната военна мощ. Но не се притесняваха от неговата, да кажем, от неговото културно влияние. Защото руската или по-скоро съветската култура, тя беше много идеологизирана и тя нямаше, да, как, нямаше как да повлияе на американците. Да, да, да. В момента е точно обратното. Вижте какъв парадокс. В момента руснаците не са военна заплаха за американците, но те са културна заплаха за тях. Ще ви кажа защо. Защото те са част от западната цивилизация и източния клон, славяно-византийския, за който говорих. Същевременно те изграждат една консервативна, алтернативна европейска цивилизация. И американците в Съединените щати, които не харесват разпада на тяхната собствена държава, които виждат как държавата им се превръща в място, в което те самите вече са гости в собствения си дом. Говорим за белите англосаксонци, mm-hmm, така речените уаспи. White Anglo-Saxon Protestant. Mm-hmm. Те в момента започват да симпатизират на това, което се случва в Русия, защото там се проведе една неоконсервативна революция, която сплоти обществото, прекрати тези деструктивни центробежни процеси и върна нормалността в държавата. Да, Русия е авторитарна демокрация, това няма две мнения. Да. Да. Но видяхме как и Съединените щати могат да фалшифицират избори, видяхме как минаха изборите последните на Байден. Хора на по 200 години гласували, Тръмп беше човека, който го заяви това нещо, излязаха най-различни видове доказателства, но в крайна сметка няма проблем. Оказва се, че и там не е невъзможно фалшифицирането на избори. Така че манипулирането на вота, на демокрацията, на правото на глас го има навсякъде. Щом го има в най-силната и претендираща да е най-демократична държава, претендираща далечно означава, че е такава, значи го има навсякъде. Та в този ред на мисли, както Русия търпи критики, така търпят и Съединените щати. И сега... Може ли тази война да бъде избегната обаче? Не. Аз започвам да ви обяснявам защо. Да. Жижински още 98 година го пише това нещо. Русия в един момент ще се опита да се възстанови. Тя няма вечно да бъде на дъното. Mm-hmm. Когато се опита да се възстанови, тя ще започне да гледа първо към Украина, защото Украина всъщност е първата Русия. Как е името на първата руска държава? Киевска Рус. Киевска Русия. Киев е с прозвище майката на всички руски градове. Не на всички украински градове. Реално понятието Украина, тук вече мога да ви говоря надълго и на широко. Аз съм доктор по етнология. Темата, която защитих на дисертационния ми труд, беше история на русините в Централна Европа. Русините живеят в днешна западна Украина. И всъщност името на украинците до началото на 20 век е русини. Те така се самоназовават. Русини. И до ден днешен в западна Украина, Закарпатска Украина, бившата подкарпатска Рус, в Северична Полша, Северична Словакия, Южна Полша, дори в Северна Румъния, живее население, което се казва русини. Те се самоназовават руснаци. Те казват, ми сме руснаци. Ние сме руснаци. Аз сега забравя, 2001 година бях на обмяна на студенти в университета Иван Франко в Лвов, един от най-престижните университети в Украина. Тогава и там имаше специалност българистика. Тогава говорихме с ректора на университета и той ми казваше, 39-та година, когато дойдоха съветските танкове, след като до тогава Лвов никога не е бил част от Русия, нито пък от съветската държава, червеноармейците казаха, брати украинци, ние ви освободихме. И аз спомням, баща ми казваше, но какви украинци, ние сме русини. Аз тогава за първи път се сблъсках с това и към, какви сте тия русини? Той казва, ние до 40-та година тук така се самоназоваваме. Те дойдоха и ни казаха, че сме украинци. Разбирам. Разбирате ли за какво говорим? Аз разбирам, да. И сега, всъщност там става въпрос за един много сериозен конфликт, който започва още 1596 година, когато една част от населението на Украина, все още Украина не съществува като дори географско понятие. Това население, което е православно, поляците, които по това време владеят тази територия, насила се опитват да го покатоличат. И като не става, минават по средата, така да кажем, и създават униатската религия. Тоест, това са православни, които приемат обаче върховенството на папата. Да. Филиме започват лека по лека изменения вътре в, така да кажем, ритуалите и обредите на униатите, лека по лека да се опитват да ги приближават към католиците и те вече са известни като католици от източен обряд. Това е, така да кажем, икуменистският натиск на католицизма на изток. Този религиозен конфликт там не е спрямо и до ден днешен. От 1596 година, защото в момента
Mm-hmm. Униатите или католиците от източния град завземат църкви на православните. Самите православни пък ги разцепиха на две. Накрая създадоха Украинска православна църква, която е неканонична, никой не е признавал, освен Вселенския патриарх Вартоломей. Самата Московска патриаршия пък в Украина беше забранена. Там има, то може да се види, правиха огромни протести срещу това, правиха походи на вярващи хора. Хора вървяха километри на колене, разбирате ли, молиха се и се опитваха да измолят пощада за вярата си. Това се случва сега в момента. И това нещо не е международен конфликт. Това е граждански конфликт, защото от едната и от друга страна на границата живеят хора, които се разбират без никакъв проблем. И ще ви го обясня така, за да ме разберете максимално добре. Вие ме разбирате, разбира се, нашите зрители, които, да кажем, не всеки един от тях е толкова запознат. Като минем граница с Македония, попадаме в една среда, в една ситуация, в която хора на чист български дилект ми кажат, че не са българи. Да, така е. Същата работа и в Украина. Аз съм попадал на страшно много клипове, където виждаш как хора си говорят на единия на руски, другия на украински. Те се разбират прекрасно, нападат се, псуват се един друг, разбират се на 100%. Защо? Защото това са диалекти на един общ език, който до 1890 година е известен като, общо руски, с три наречия. Великоруско, днешния руски, малоруско, днешния украински, и белоруско, белоруски. Това са Велика Рус, Мала Рус, Бяла Рус. Това са трите територии, на които се разцепва Киевска Русия, след като е нападната от монголите. Велика Рус остава под монголска власт, Мала Рус под полска, първоначално литовска, после полска, а Белорус е само под литовска власт. Като се заробите в тези неща и виждате, че става въпрос за противоречия, които са не международни, а вътрешно национални. И точно поради тази причина е изключително едностранчиво, елементарно да се подхожда по принцип, както примерно да кажем все едно, да кажем ако, как да кажа, ако примерно да кажем Иран нападне Ирак, нали? Както имаш такава война. Едните са, нямат нищо общо с другото. Най-добрия, феноменален, фантастичен, Божи стор. Говоря за Samsung Experience Store. Иконата на мома. Специално за фолда, таба, бъца, флипа. Трепни! Пак казвам, най-доброто място, откъдето да си купиш и поддържаш твоите Samsung устройства. Твоят Божи фон. Samsung Experience Store. Paradise, Ring, Сердика, The Mall. Какво чакаш? Айде! Толкова сложно, както конфликта Израел-Палестина, където точно, да, почти не мога да си представя, който че е може да се стигне до някакво решение. Не, може. Да. Може, ще ви кажа, защо там израелските мъже, които бяха на времето, така се каже, ръководители на мирния процес, като Менахем Бегин, като Ицхак Рабин, като Ариел Шарон, те даваха пример за това как може да се постигне подобно мирно споразумение. И двама от тези трима мъже станаха лауреати на Нобелова награда за мир. Да. Заедно с Анвар Садат, нали, от арабска страна в един случай, с Ясер Арафат от другия случай, защото те показаха, че път има. Mm-hmm. Лошото обаче е, че в един случай, когато Менахем Бегин подписа мир с Анвар Садат, арабските екстремисти, тогава от мюсюлмански братя, убиха Анвар Садат. Във втория случай, когато пък Ицхак Рабин подписа мирен договор с Ясер Арафат, еврейски екстремисти, израелски екстремисти. Това искам да кажа, че никога няма да, като че да се стигне до някъде. Като ви слушам колко... Никога. Да се надяваме. Толкова разпалено говорите по исторически теми, че да ви кажа, си мисля, че може би щеше да е по-добре да си останете с исторически изследвания. Не, че не се справяте като политик, но много сте запален, много компетентен. И даже си чуя дали някой път не сте съжалявали, че се отказвате от историческите занимания. Вие сте автор на много книги, монографии, документални филми. Да, съжалявате ли, че се включите политиката? Всеки ден съжалявам, аз нямах избор. Защо да сте нямали избор? Защото държавата ми умира, госпожо Патрашкова. Защото държавата ми умира. И аз го виждам това нещо. И не мога да стоя... Нали, Димчо Дебелянов, който умира 1916 година на фронта, нали знаете, той е автор на едно много интересно стихотворение за кулата от слонова кост, където образно казано критикува интелигенците тогава, нали, в българското общество, че не отиват на фронт, те казват, не може да се затворим в кулата от слонова кост. Да. Той отива на фронт и умира на фронт. Ботев, най-великият пример за саможертва. Сред, да кажем, хората, които са се занимавали с, нали, да кажем, нашите така наречени интелектуалци, макар че Ботев съм сигурен, че много би се обидил, ако бе наречен интелектуалец.
Примери за саможертва има много, но истината е, че всеки един от нас сега в това време, в което ние живеем, което е много, то е гранично. Времето, в което живеем ние, е време смяна не на епохи, смяна на доминантни цивилизации. Това се случва веднъж на няколко стотин години. Това още цялото време с технологизацията става съвършено. Още повече и с буквално нашествието, или по-скоро нахлуването, защото не е нашествие, не идва отвън, то идва отвътре нахлуването на изкуствения интелект. Да. Всичко това създава страшно много предизвикателства. И в момента, в който държавата ни прилича на пробита лодка без капитални пасажери, която е готова всеки момент да бъде преобърната от първата малко по-голяма вълна, ние, които виждаме това нещо, имаме дълг. Дълг пред историята, дълг пред семействата си, дълг пред народа си, дълг пред самите себе си, ако сме мъже, разбира се. Защото ако не сме, седим и казваме, о, не ме засяга, да оправи се. Или пък аз не мога. Аз не съм от тази категория. Вие така ли от малък бяхте възпитан? Да. Искам малко да върна спомените. Разкажете ми малко за вашето детство. Вие сте от едно все обикновено семейство. Абсолютно. Баща ви е бил заварчик, доколкото знам, в корабен... В корабния завод във Варна. Корабния завод. Майка ви хигиенистка, доколкото знам, не знам дали е така. Да, майка ми беше... Как тези хора ви възпитат? Изобщо разкажете ми за детството. Майка ми беше електрокаристка, тя работеше като електрокаристка в текстилния завод във Варна. Първи май, който в момента го няма, заличиха го напълно. Даже изграда няма, да. След което беше наред с целия завод изхвърлен на улицата и работеше най-различни неща, пак като електрокаристка в складове напред-назад. За съжаление имаше една много неприятна операция, така доста беше притеснително, но успя да се справи. Mm-hmm. Преборено тежко раково заболяване, в резултат на което обаче 5 години не разрешаваха да работи. 5 години. Тя и да искаше не можеше да работи, просто трябваше да се възстановява. И като се възстанови, единственото нещо, което можеше да работи, защото ние позволяваха да вдига много тежки неща, да се движи кой знае колко много, единственото нещо, което можеше да прави, беше да починска и стана чистачка. И честно казано, и тя и до днес продължава да работи това нещо. Продължава. Работи на басейните във Варна. И трябва да ви кажа, че винаги, когато са ме питали, аз това съм го казвал с голяма горе, защото майка ми в момента, нали, аз съм председател на парламентарна група на втората по голяма политическа партия в момента в политическа сила в България. Майка ми навърши години за пенсия, сега тя на 27 септември навърши години за пенсия, но тя няма намерение да се пенсионира, тя продължава да работи. И аз се гордея с родителите, защото те са ми дали много добро образование, много добро възпитание, защото образованието е училище, да кажем, и ти самия, но възпитанието само родителите. Баща ми беше заварчик в корабостроителния завод, и когато също го ликвидираха, той трябваше да ни издържа, защото пък по това време майка ми безработна, да, нали, болна и нямаше как. И стана моряк. Като много други... Ай, моряк е бил. Да, той беше близо 20 години по моретата. Стана моряк като много други такива като него. И съответно аз трябваше на всеки клас бях. Аз бях 7 клас, когато започна да пътува. И в един момент аз станах мъжа в семейството. Да, вие вероятно доста утрано сте започнали да работите, няма представа, просто питам. Не точно да кажем кой знае колко утрано, бях на 16 години, но в това случай няма кой знае колко голямо значение, защото работех лятото, когато бях свободен. През това време учих, но баща ми, за да можем да имаме нормален живот, нали, ние водихме нормален живот, скромен нормален живот, като всички останали по това време, той в продължение на 20 години работеше и това му косеше много, защото той беше по 7 месеца навън, прибира се за един месец, след което отново 7 месеца навън. Нали също се поставя? И това 20 години. Пропусна абитуриентски, пропусна кандидатствания в университети, както се казва, сватбите и годежите минаха така почти на ръба. Трябваше да ги съчетаваме с него, нали? Кога ще може да се прибере и така нататък и така нататък. Аз съм от такова сме, а родителите ми са и двамата, баща ми е роден в село Батово, Добичко, майка ми е съседното село, църква Бълчишко. Те са двете общини, Добичка и Бълчишко, там съседни. И така съвсем имах прекрасно детство, между другото смятам какво по-голямата част от децата са имали по това време. Лятно време на село. От едната страна дядо ми беше, на баща му беше горски, а пък баба ми беше учителка. И тя се пенсионира като учителка в селското училище от ЕСПС. А дядо ми, те понеже работиха, нали, баща ми и майка ми се оженили доста млади. И аз като бях на село и писи хорех с тях. С баба хорех на училище, с дядо хорех на работа за леса. Аз съм за леса от толкова.
Значи бях на 5-6 годинки и един от първите ми спомени, когато нали, дядо ми учеше как да забучвам фиданката, за да можем нали, съответно да я посадим. Ходихме на наблюдение по чакалата, сме се качвали да гледаме, защото по нашия край има резерват за благородни елени. Нали, аз съм ги виждал тези животни, участвали сме в храненето им. Да. Всяка година случваше поне един път, но поне веднъж на две години случваше, защото идват ловджи, браконьери, има като не успя да хванат някой, примерно да кажем, убият някоя сърна или някоя кошута и съответно малките и остават. И те се опитват някъде да намерят храна и дядо ми винаги поне веднъж на две години намираше по едно малко сърне или еленче. Оглеждахме ги да го допраснат, след това ги карахме в зоологическата градина в Добрич. От другата страна пък, съседното село, дядо ми се пенсионира като миньор и веднага след като се пенсионира започна да работи като колаж везар. Той беше майстор на каруци, а баба ми работеше в мината и също там се пенсионира. Да. Така че, но пък аз бях с тях постоянно. Те от едната страна баща ми има двама брата, от другата страна майка ми има брат. Отгледали са големи семейства, здрави. Аз като бях на село, не ми обаше кой знае колко много голямо внимание. Ако не съм с тях на работа, сутрин излизах, обикаляхме с приятели напред-назад. Да, да, да. Боси. Ясно. Хубаво детство. Тази връзка се питам, как вие възпитавате сега вашите деца? Защото днес да си родител и да възпитаваш, според мен е доста сложно. Даже имаше една история преди време за сина ви, който беше влязъл в някакво пререкание, дори бой с хора, които не са на неговото мнение по отношение референдум за еврото. И вие тогава го похвалите. Абсолютно. Ама да. Как трябва да се решават нещата? Естествено, защото ще ви кажа всъщност каква беше историята. Той, понеже вече на 18 години, събира подписи за референдума, което е съвсем нормално. Децата, които са... Да, те вече не са деца, те са граждани с избирателни права. Да. И минал някакъв... И той събрал някъде, да кажем, към 15-20 подписа. Минал някакъв негов съученик. Той му каза, какво е това? Погледна го и го скъсал. Ага. А там има подписи. Съответно, моят син му казва, нали, сега как ще го възстанем това нещо? И почват, нали, скарването. В резултат на което се стига до малко по-сериозна размяна на реплики. В резултат на което, естествено, аз го похвалих, защото няма как да не похвалиш човек, който се е защитил сам в тази ситуация. Как да постъпиш иначе? Какво да направиш? Да отидеш да пуснеш оплакване в полицията, да кажеш на другарката, да го изкара пред класирата да се скара. Би трябвало да е в полицията, но нещата така не става. Не. Какво значи полицията? Когато говорим за нещо подобно, трябва веднага да се даде отпор. Защото по подобен начин показваш, че не бива и няма да търпиш каквито и да било посегателства на теб, на твоята свобода. Нали знаете къде свършва моята свобода? Там, къде почва вашата. Да. И ако вие ми се намесите, аз ще ви отвърна. Ако аз ми се намесе, вие трябва също да ми отвърне, защото иначе аз ставам насилник. Насилничеството не бива да бъде търпяно. Така че аз, както се казва, похвалих моя син и се гордея с него. Той е вече на 20 години студент. Какво следва той? Смисъл, интересува ли се от политика, от сина ви, дъщеря ви не знае колко годишна е? Дъщеря ми на 13 години. А тя още, да. Да, на 13 години, тя е в 7 клас, иначе сина ми, той е втори курс вече, учи и съответно се интересува от икономика до толкова. Интересува се от политика до толкова, доколкото би следвало да се интересува всеки един буден младеж на негово място. Но ако ме питате дали е изкушен от политика, дали му се занимава, не категорично не. Категорично той вижда какво... Вие доволен ли сте от този факт, че не му се занимава с политика? Какво значи доволен съм? Аз съм дал пълна свобода на моите деца. Като родител смятам, че моята задача... Аз съм две задачи. Едната задача е да ги възпитам като добри хора, другата – добри човеци. Другата е да ги възпитам като добри българи. За добрите човеци там, както се казва, и майката играе много сериозна роля, така, защото там се дават, нали, както се казва, дефиниции, кое е добро, кое е лошо, как се реши такава ситуация и така нататък. За добрите българи, като човек, който е много изкушен и влюбен, много изкушен в историята, влюбен в историята на България, се постарах, когато бяха малки, нали, особено сина ми, когато беше от тези дъщеря ми още, не е кой знае колко много пораснала, да обиколим цялата страна, да им покажа по-голямата част от културно-историческите забележителности в България. Ние бяхме и продължаваме да сме запалени туристи. Аз тази година изкачих последния си планински върх от 10-те планински върха на България. На 10-те планини в България планинските първенци.
събирахме печатите на 100 национални туристически обекта. Нямаше много време, за толкова години сме събрали 96. На мен не остават само 4. Браво! Аз и един нямам. Да. Така че моята задача беше тази и аз смятам, че успях да изпълня. От тук насетне вече. Дали моят син ще става политик, дали ще става историк, дали ще става икономист, дали ще става предприемач, това си изцяло негов решение. Да, това е негов избор и така би трябвало. На мен никой не ме се е бъркал в избора, да ви кажа. Никога не ми се е бъркал, защото сега баща ми имаше един единствен път, когато кажеш, то не кандидат с право на това момче. Викаме, татко, не искам, не ми харесва, аз съм искам история. Той каза, да, бе, маща, имаш учител по история само. Викаме, какво от това? Ще имаш началници, не е добре да имаш началници. Вика, като станеш адвокат, няма да имаш началник. Вика ми, какво толкова има да имаш началник? Той като пораснеш, ще разбереш. За началниците е бил прав, аз го подкрепям, да. Най-добре е да нямаш началници, особено ако са глупави началници. Знаете ли какво се случи? Случи се така, че аз завърших история и след една година реших, че имам още време, в което мога да посветя на себе си да уча, все още съм сравнително млад. И реших да запиша и право, в крайна сметка записих и право. И баща ми беше прав, защото когато не можех да работя като учител или като директор на музея, аз бях директор на музея 4 години, но буквално ме принудиха да напусна. Или напуснах, защото имаше много брутален натиск от страна на кмета на Добрич. Той в един момент правеше така, че аз хорех на работа и пишех обяснение, що хоря на работа. И сами си тръгнах. Но това, което ми помогна после да се издържам, беше втората ми професия юрисконсулт. Аз работих 3 години и половина като юрисконсулт. Това не го знаех, да. Да, работих 3 години и половина като юрисконсулт и ако бях продължил още година и половина, сега законът ми позволява да се запиша като адвокат. Най-вероятно и щях да стана член на някои от адвокатските колеги, но мисълта ми е, че както на мен не са ми се бъркали и никога не са ми давали така да кажа, натиск или наклон на къде да се развивам, така по същия начин съм оставала с имата деца. Да. И смятам, че така е. Искам да ви попитам сега, коя е най-невярната представа, която е създадена за вас? О, че съм много краен. Колко Костадинов е много краен. То е изключително. Масово така се мисли. Разбира се. И знаете ли защо е така? Защо? Защото когато казваш нещо решително в едно декадентско, упадъчно, деградантско общество, решителността се приравнява на крайност. Когато си твърд, когато си решителен, когато си категоричен, ти си краен. Много пъти съм говорил с хора, които ми го казват. Това е масовата представа за мен, да. Аз много добре я знам. И ги питам, добре, да кажете ми нещо, което аз казвам крайно. Те мълчат, помните от тях, почват да се чеш, когато викат. А всъщност, то по-скоро въпрос е как го казваш. И тук вече стигаме до основно. Когато на мене ми се случва да защитавам нашите тези, българска национална кауза, аз винаги влизам в блъсък с хора, които в добрия случай не са запознати, в лошия случай са много категорично антибългарски настроени. И вие се палите. Една такава ситуация, не аз не се паля, просто ставам твърд, доста по-твърд. Да. Сега, ако вие, примерно, да кажем в този разговор, който говорим сега съвсем спокойно, да решите да подходите по същия начин, бъдете сигурни, че аз ще бъда доста по-твърд с вас. Не, че ще повишавам това, да. Не, че ще, нали, по някакъв начин казвам някаква вербална агресия, но ще бъда категоричен. Добре. А в нашето общество, в упадъчното общество, в което ние живеем, категоричността, решителността, твърдостта са нещо, което плаши хората, нещо, което ги кара да се стряскат. Да. Разбирате ли? В тази връзка, романтичен лист, може да ви прозвучи странен въпрос. Кажете ви, дали сте романтичен човек. Какъв смисъл романтичен? Защото това е интересен въпрос. В личен план и в обществен. Защото романтизмът е влечение в литературата. Може и двата. Нещо да ви развълнува. Да ви накара дори да се просълзите. Нещо да ви трогне. И в личен, и в обществен. Знаете ли, това ги разделяме. Романтичен съм и ще ви кажа защо. Аз съм безнадежден романтик. Бях и това го осъзнах за първия път, когато бях преди 2 седмици в Перущица. Даже не преди 2 седмици, преди 10 дена. Перущица беше едно от малкото места, където не бях ходил до сега. Минавал съм сигурно 100 пъти покрай града, но никога не ми се беше случило да вляза. И отидох, посетих музея и реших да вляза в църквата Св. Архангел Михаил. Това е едната от двете църкви на мъченици. В България, където знаете, че стават едни от най-големите клонета по време на Априлското въстание. Като влязох вътре, сега ще отворя една скоба, обаче защо за мен това място беше толкова важно. В моя кабинет аз държа 3 портрета. Имам икона на Архангел Михаил, душевадеца, този, който, нали знаете каква е неговата роля. Имам 3 портрета. Единият портрет е на Георги Раковски, който е идеолога на национално-освободителното движение. Той е първият, който създава планове за служение на България.
Другия портрет, който е по средата, е на Васил Левски, който пък е практика на национално-освободителното движение, който прилага на практика теориите на Раковски и ги дообогатява и ги доразвива. Третия портрет е на Кочо Чистеменски. Знаете кой е това? Да, естествено. Така. За мен този човек е примерът на саможертва, наистина. Човек, който може да посегне, вие имате семейство, имате деца. Аз също. Представете си, ако се наложи в една такава ситуация, да посегнете на най-милото си. Този човек е убил най-милото си. Семейството си, жена си, децата си, той самия накрая. И не е бил само той, те са много общи, други, Спас Гинев и много други, но истината е, че той е останал като символ заради стихотворението на Иван Вазов, да, се попея на забравените Кочо. Когато влязох вътре, като видях църквата, като видях паметника, има паметник вътре, невероятен паметник на скулптура Коста Ламбрех, препоръчвам ви, ако имате възможност да отидете да го видите, защото това е нещо, което трябва да се види просто, няма как да го опиша, невероятно е. Буквално ще се разплача, разбира, защото мястото, на което се намираме, средата, обстановката, аз се опитвах да си го представя. Като родител, не като българин, като родител. Колко от нас мога да направят нещо добро? Едва се държах. Направих едно видео, между другото, където ми личи, че съм доста развълнуван. Но това може да бъде и силна и слаба черта. Силна, защото ти позволява да си, както се казва, с чиста душа. Нали? Той, който е закоравял, който има вече... Но за мен не е силна, ако човек да се развълнува, дори да се просълзи. Слабо се, да, когато си в средата на вълча глутница. Е, тогава вече е слабост. Да. А пък аз се намирам не в средата на вълча глутница, а сред десетки вълчи глутници, които всяка една от тях ръфа от тялото на България. Не съм сам, имам моите съмишленици, затова и затова не се предснявам, напротив, борим се доста успешно, но истината е, че е изключително, изключително трудно и много трябва да бъдем внимателни, защото всяка една проява на лицарско поведение, на благородство, аз много пъти си повтарям и непрекъснато го казваме на хората, с които работим. Ние на среща си нямаме равностойни опоненти. Ние имаме хора, които са не антибългари, античовеци дори. Това малко прекалено обобщихме всички. Не е прекалено обобщаващо. Ние сме в ситуация, в която водим война за оцеляването на България. Във войната, ако не стрелят, ще те застрелят. За последните 35 години ние загубихме 3 милиона и повече от българския народ и продължаваме да ги губим със всеки изминал ден. Ситуацията не е добра, това е ясно. Меко казано, не е добра, това е така. Сега, искам да ви попитам и нещо друго. У вас има ли бухемски дух? Вие обичате ли да седнете с приятели, да обсъждате идеи? Аз съм на мнение, че най-добрите идеи се раждат на маса. Не говоря за пиански вечери. Има ли нещо бухемско в душата ви, защото иначе вие си очертахте образа много интересно? Ами да ви кажа, че... И защо, кои са ви приятелите извън хората от вашата партия? Хората, с които си общувате, най-добре. Почти нямам такива останали извън Възраждане, да ви кажа. Почти а защо? Няма. Къде отидоха? Защото... Не, те не са изчезнали. Няма ги просто. Не са изчезнали. Просто станаха, как да кажа, станаха... Нали, това са, може би, хора, които се броят на пръстите, даже, може би, на едната ръка вече, които се познаваме с тях от деца, примерно, да кажа. Да. Всеки момент аз знам, че ако реша, мога да се обаря, да поискам услуга, те по същия начин. Това е истинския приятел. Но за съжаление, се виждаме, общуваме изключително малко, защото това са хора от Варна. Аз съм от Варна. Да. Това са хора от моето село, нали, където съм израснал с тях. Един от моите приятели, примерно, с който последно съм се виждал, мисля, че миналата година беше, той сега се занимава с гледане на овце. Него не съм го виждал от една година. Сега, ако седем да си говорим, примерно, ще си говорим надълго и на широко, ще приказваме, ще пеем, включително аз много обичам да пея. Изключително знам. Това питва е част от бухевския. Да, знам, ама не обичам да пия, пък да ви кажа. Въобще не пиете. Не, пия, ма както казваше на времето Иван Костов, с отвращение. Ето, приличате си плащо с Иван Костов. Не, той беше казал за това, че гласува с отвращение, нали аз пия с отвращение. Да. И той, така, не, и той не пие. Така ли? Да, много хора не пият. Той вегетарианец не пие. Не, аз не съм вегетарианец, но пък съм изключително непретенциозен към храната, защото режимът ми е такъв, че буквално ям през по-голяма част от времето на крак. Много често ми случва да правя неприятния избор дали да се наспи или да се наям, защото като се прибрах, както с нощ се прибрах примерно в 12 часа от Кула, а пък сутринта трябваше да стана рано, защото имах радио участие. И ако трябваше да вечерям, 12, трябваше да спа сигурно по-малко от 6 часа. Да. И ми се налага много често да правя избора да легна гладен, за да мога да се събудя поне на спа. Да, ясно. И някога и в повечето случаи, понеже пътувам непрекъснато, аз минавам 1000 км всеки месец. Поне минимум 4000 км на месец минавам.
Ми се случва да ям по бензиностанции, навън по капака на колата, движение вътре в колата, въобще както се сетите. Но като казахме за Бухемското, това, което на мен ми липсва, не съм, че просто вече приятелите, моите приятели, с които мога седна да... Не, че ги нямам във Възраждане, напротив, Възраждане не приятели, ами побратим направо. Защото каузата ми помогна да се събра страшно много хора и за мен това е нещо, което смятам за своя най-голяма заслуга, защото успях да събера една общност от хиляди, десетки хиляди, а вече надявам се и стотици хиляди хора, които опознавайки се и влизайки в общение един с друг, създават една среда, която вече няма да допусне продължаването на разпада на държавността. Да, разбирам. Защото, знаете много добре, в едно общество, ако има една група, която е достатъчно активна и мобилна, дори да е малцинство, тя налага волята си на мнозинство. И това е целта, но... Да. Но кой ви кажа? Като седем някъде, като почнем да пеем, установявам, че пея само аз. Песните, които аз го знам. А другите не знаят песните. Не ги знаят песните, това е големия проблем. Аз знам, може би близо, не знам колко точно, но да кажем, със сигурност са повече от 150 народни песни. Пробвал съм се да пея без да се повтарям близо 4 часа. Браво. И трябва да ви кажа, дядо ми много обичаше да пее. Да. А моята прабаба, аз не я помня, защото тя е починала преди да се родя, баба Стоянка, понеже селото на моя баща Бато са преселници от Одринска Тракия, а на майка ми са преселници от Беломорска Тракия. Тракийски бежанци. Обаче на баща ми селото е по-интересно, защото те са рубци. Това е една особена етнографска група, която живее в Странджа. И тъй като в Странджа, за съжаление, по-голяма част не е останала в Турция, те са разселени, много малка част от рубците в момента, те са буквално 7-8 села в Странджа. А нашето село Бато е било единственото, което е компактно преселено и съответно запазва рубския говор до 70-80 години. Аз бях много малък, спомням, когато починаха последни старци, които бяха 80-90 годишни. Те говориха много интересен странджански диалект, сърцето на Добруджа. Представяте ли си това нещо? Да, да. И моята прабаба е пяла такива песни странджански и съответно, когато са правили началото на преселените години, започват да правят такива етнографски експедиции. Има експедиция Добруджа, експедиция Родопи, експедиция Траки, експедиция Балкан и така нататък, където записват образци от фолклор. И моята прабаба е записана, нали, как пее такива песни. Има е във фонда на Радио Варна. И по нейна линия пък моя дядо, на който аз съм кръстен, имам трите имена, Костадин Туров Костадинов, той така се казваш, както пък той е кръстен на неговия дядо, как пък той ме е дядо и така нататък. Той знаеше много песни и той ми ги пееше, и аз съм ги пял като малък, баща ми също много обича да пее. И всъщност този фолклор, който аз знам и с който съм израснал, като седнем примерно някъде да кажем, аз като почнем да ги пея, няма с кой да... Македонските са по-популярни, ама дори те не се знаят вече толкова много. Моля ви сега за откровеност. Има ли човек, хора, на които бихте искали да се извините? Е, има, разбира се. Близки хора. Само мисля. За какво бихте се извинили? Без близки. За това, че съм ги наранял. За какво мога да се извинява един мъж? И на кого? За това, че съм ги наранял. Най-вече на близките си хора, защото, както се сещате, това, с което аз се занимавам, е доста саморазрушително, доста ощетяващо. Ощетява всичко, както човека, така и семейството. Така че си носи своите много сериозни. Страда ли личния ви живот от заниманията с политика, ангажираността? Той умря личния живот в общо след. Аз нямам личен живот. На практика нямам личен живот, защото първо аз живея в момента, казвам, че живея във Варна, но прекарвам по-голяма част от времето в София, в квартира, в която нямам нищо. Аз мога да се изнеса буквално за половин час, защото нямам нищо. Имам един сак с дрехи, някакви книги, да кажем, и принадлежности, буквално за половин час. Имам мобилизационна готовност. Думът ми е далече, а от друга страна тук пък прекарвам през по-голяма част от времето, така че на практика аз съм, като съм в София, ако имам случайно свободно време, аз няма какво да правя. И за това, да, го оползотворявам на 100% времето, докато съм тук. Не е ли прекалено голяма тази саможертва и в тази връзка, каква е представата ви за щастие? Не е прекалено голяма, защото ние коментирахме преди малко хора, които са направили много по-големи саможертви. Ние сега така, в момента коментираме... Свобод... То най-голямата саможертва Христос я е направил, но все така, пак не може ли да се съчетават нещата? Аз коментирам свободното си време и коментирам личния си живот. Хората са умирали на времето за България. Къде отиваме, с кого сравняваме? Никаква саможертва не правя в момента.
Надявам се, че това, което правя, има ефект и се надявам и вярвам в това, защото виждам как все повече и повече стават хората, които мислят като нас. Така че, за мен това не е проблем. И представата за щастие? Нямам по-голямо удоволствие от удоволствието от добре свършената работа. Щастието и удоволствието се преплитат, но щастието има нещо, което е повече от удоволствието. То е тогава, когато имаш хармония. Хармония имаш тогава, когато пък си в душевен мир със себе си и спокойствие. Ти може да си постоянно ангажиран, може да си на 100%, както се казва, работеш, да нямаш време за децата си, за близките си, но ако имаш усещането, че това, което правиш, има смисъл, ако забелязваш смисъла, ако виждаш ефекта от свършената работа, удоволствието от добре свършената работа, плюс вътрешната душевна хармония, води до пълното щастие. Съгласна съм, особено в частта за смисъл, и мисля, че един от големите проблеми днес е, че хората губят смисъла. Става много страшно. Много ви благодаря, господин Костадинов, за този разговор. Беше изключително интересен, поне на мен ми беше интересно, което означава, че трябва да бъде и на другите. Желая ви успех, разбира се, и намирайте малко, малко повече време все пак за някакво лично удоволствие. Като освободим България. Добре, добър финал. Благодаря ви. Благодаря ви.